Здравейте, дами и господа! Отново правя един коментар. Започвам да правя един коментар по въпрос, по който смятам, че е добре да се каже нещо. Нещата са сериозни. Става дума за това, което правят небезразличните граждани. Нашата група или общност на небезразличните граждани се занимава с много неща, но главното е, опитваме се да предизвикаме властващите у нас на дебат. Да влязат в разговор с нас и с други небезразлични граждани. С безразлични граждани няма смисъл да се влиза в дебат, самите те не желаят да влизат в дебат. Но ето ние сме активни и предлагаме дебат по истински важните, горещи, даже бих си позволил да кажа парещи проблеми на българското образование, от които властващите много се пазят, много ги е страх да говорят те. Повтарят непрекъснато, че нямало смисъл, видите ли. Така, от поне една година, вече сме в преговори относно датата, на която да започнем тия дебати, уж се стигна до някакво съгласие, проформа, нали? Става дума за ръководството на Пловдивското образование в лицето на госпожа Иванка Киркова. Уж се съгласи тя да разговаряме. Почнахме да разговаряме дата, час и прочее, и не можем, значи, не можем поне половин година да се оговорим за това нещо. Сега, аз от време на време ходя, заедно с други небезразлични граждани, съм ходил при нея, разговаряли сме, опитвали сме се да водим дебати, общо взето нашите дебати са не пълноценни, не добри. Защото, оказва се, сякаш живеем в различни светове. Също така съм водил заедно с други небезразлични граждани, сме ходили да разговаряме и с световно известната директорка на Пловдивската ПГЕ ТЕТ Ленин. Тя се казва Стоянка Анастасова, тя е отчаиващо недиалогична, макар че е учителка по български език и литература, пък е директорка на професионална гимназия. Но у нас всичко е възможно. У нас няма невъзможни неща. Каквото властта иска, това си го прави. Властващите, закон на властващите у нас е тяхната воля. Така, вчера небезразличните граждани изпратихме един документ ето до министъра, до Иванка Киркова, началник на РУО, до госпожа Янка Такева, председател на Синдиката на български учители, до Юлиан Петров, председател на Синдикат образование към КТ Подкрепа и до омбудсмана националния и местния пловдивския. Така, доста неща има, който иска може да го прочете. Обаче ние спорихме с небезразличните граждани, обсъждайки този документ и за нещо друго. Не трябва ли, след като те не искат да седнат на една кръгла маса, ние сме предложили кръгла маса по реалната демократизация, не желаят да седнат на такава маса, дали не е добре, ползвайки се от възможностите, които законите ни дават, ние, гражданите, било двама, трима, поне трима, най-хубаво е трима, да ходим от време на време при властващите и да им смущаваме комфорта и да им задаваме някакви въпроси и тази кръгла маса да се състои, да е така по-мобилна, да се каже. Аз съм привърженик на този подход, защото иначе ли официални срещи с нужната подготовка, те са по-скоро церемониални и няма да се реши никакъв въпрос, а в ход, ето гражданите, ако отиваме и настояваме,
трима граждани отиват примерно при някоя директорка или при началник на инспекторат или при инспектор и прочее и задаваме своите въпроси, показваме какво трябва да се прави и така да се каже, сякаш с един остен малко бодваме управниците да си вършат работата, защото ние гражданите, като оставим управниците така на тяхното щастие, защото те са много щастливи, че са управници, те забравят за какво са там. А ние гражданите трябва да им напомняме. Така аз, примерно, било по телефона или отивам там, от време на време звъня или разговарям непосредствено с било с инспектор или експерт, така да се каже, или с началничката. Много са интересни нашите разговори, обаче те не желаят да ги запишем на видео, за да може обществеността да разбере. Ето това е още един пункт, по който много спорим. Аз съм привърженик на пределната прозрачност и гласност. Като го каже пред мен, би трябвало да има смелостта, съответния властник, да го каже пред цялото общество. Защо се страхуват да говорят? Но те казват, не трябвало специални разрешения, за да се правят изявления по медиите и прочее. От висшестоящите там имало субординация, йерархия, подчиненост. Не може сам да тръгнеш по медиите, защото пък може да те накажат, пък може да те уволнят, не дай си Боже и така нататък. И сега аз предлагах, настоях, обаче това стана много такъв дискусионен момент, да искаме срещи. Сега, позволявам си тук, това клипче ми се иска, това ми беше идеята да го изпратиме и на Министерството. Защо трябва пък винаги в писмен вид? Хайде сега да бъдем новатори. В видео форма ще изпратиме това мое обръщение. Като гражданин и като учител се обръщам и към министъра, и към госпожа Иванка Киркова. Тя има щастието, нали, да работи в Пловдив, да завежда образованието в Пловдив. А пък Пловдив се случи, че възникна тази група на небезразличните граждани и ние й даваме толкова много идеи, тя обаче горката се чувства длъжна всичко, което сме предложили, да го усуети, да го парира, да го блокира и прочее. Просто имам чувството, че тя не е много наясно защо стои на този пост, каква е всъщност дълбокия смисъл на нейната длъжност, какъв е. Да не говорим за това пък, че мое лично убеждение е, че няма нужда от регионални министерства на образованието, като има едно централно, даже няма нужда и от централно управление. Министъра на финансите може да дава парите на училищата и то може съвсем друга система да се изобрети, демократична, на местно ниво, гражданите да са много активни, родителите и прочее. И Министерството да отпадне и инспекторатите. Ето затова вероятно съм толкова ненавистен, защото съм враг наистина на тази бюрократична система, която доведе до всички така злочестини в българското образование. Та, идеята ми е, значи това е мое обръщение. Сега аз го казвам към всички, но то в частност и към властващите. Да, седнем да поговорим. Те няма да кажат, ама Гранчаров, заповядайте, съгласни сме, ние обичаме дебатите. Това няма да го кажат. Няма да ни поканят, няма да ни извикат, няма да проявят инициатива. Напротив, ще се правят на ударени, все едно, че не знаят нищо. Но ето сега, госпожо Киркова, господин министър, предлагаме ви, тъй като има много въпроси дискусионни около новата учебна година, около ситуацията в образованието, да не говорим, която е катастрофална, плачевна. Нищо, че уж съществува и уж нещо се води, като което наподобява учебен процес, познанието. Ситуацията е катастрофална. Трябва да имаме честността да признаем това и възниква логичния въпрос, кой носи отговорност. Вие носите цялата отговорност,
защото системата е такава. Като имате всевластие и пълновластие, това означава, че пък носите и пълната отговорност. Колкото ви е по-малка властта, по-малка ви е отговорност. Вие имате абсолютна власт, имате и абсолютна отговорност. И носите цялата вина за ситуацията. Не може да обвините нито учители, нито родители, нито ученици, нито никой, а вие обикновено искате да обвинявате други, да се измиете ръцете, да бягате от отговорност. Вие носите цялата абсолютната отговорност. Така, предлагам ви най-сериозно, отговорно ви предлагам да седнем небезразличните граждани, а това означава всеки гражданин, който е небезразличен, може да обяви, че е небезразличен и да каже, искам да участвам. Сега колко ще станем? 10, 15, 20, било в София, в Министерството, да отидем 20 човек, граждани небезразлични, или в Пловдивски, като РУО, да отидем в сградата на площад Джумая Джамия, да отидем 3, 5, 10 човека, да отидем да поискаме среща. Ние ще поискаме среща с вас, вие сте длъжни да ни приемете, може да ни мутаете и да, обаче искаме да поговорим не 5 минути. Госпожа Киркова мен ме посреща на вратата и каза, господин Гречар, само 5 минути, казвайте какво. И на, да стоя. Тя не достатъчно уважава нас, гражданите. Е, аз като кажа как пък сега ще говоря на вратата, няма да ме поканите. И най-накрая тя поспори малко, пък се съгласи, че трябва, защото ние гражданите сме данъкоплатци и сме работодатели. В този смисъл, а пък властващите, колкото е да е неприятно, трябва да съзнават непрекъснато, че са наши слуги. Ние сме господарите, а те са слугите. Системата е у нас обърната наопаки, всичко и представите ни са наопаки на истинското. Всичко е не така, както трябва да бъде, не се разбира в верния смисъл. Така, да, отиваме там и ще задаваме много въпроси. Аз специално имам много въпроси. Искам и се, освен в регионалното управление, да отида и в заедно с група на безразлични граждани в Пловдивската ПГ ТЕТ Ленин. Тя още е ТЕТ Ленин. Целият град я знае така. Остана Сталин да бъде, но е Ленин за сега. Тя е винаги била при социализма Ленин, защото, знаете, той е бил много голям специалист, като Ахмед Доган е специалист в хидромелиорациите, пък Ленин е бил специалист по електрификация, или как се казва, електрификация на цялата страна, комунизмът е съветска власт, плюс електрификация. По тази причина, понеже отделял голямо внимание на електричеството, той е главатар бил, т.е. патрон е бил на много училища технически. Вузът в София, ВМИ, сега се нарича Технически университет, също носеше името Ленин. Та аз предложих да бъде Стив Джобс, пък по тази причина ме възневидя госпожа Анастасова, директорката на ПГЕ. Та искаме да отидем, госпожо Анастасова, при вас тия дни, нали, малко да ви смутим покоя. Вие блаженствате, не сте оправила още физкултурния салон, е в ремонтно състояние вече 10 години. 10 години властвате, 10 години учениците няма къде да играят физкултура. За това нещо някой трябва да понесе отговорност. Нали? Вие ремонтират 10 години физкултурния салон, няма напредък. Защо така, нали, уж имахте много широки връзки с властващите? Що не ви дадоха там някоя хилядарка? Като имате връзки, пишете на Бойко Борисов да прати една пачка, така да започнете ремонта. Ако трябва две пачки, 50 000 евро е в едната пачка, две пачки, мисля 200 000 евро ще ви оправят. За половин милиона, кажи рече това. Две пачки да извади от чекмеджето и да ви ги даде.
Нали сте има връзки с него, така, така народа говори, всички говорят, така че вие сте и с областния управител близка, и с кметовете, предишния, сегашния си, защото пък сегашния кмет беше областен управител, вие сте си пиела кафето с тях. Така говорят хората. Та по тази причина, защо не управихте? Ето първият въпрос, който ще ви зададем, е този. Ние гражданите се вълнуваме и ни е неприятно, че... А пък родителите, смятам, също им е неприятно, ама те мълчат, защото ги е страх. Учителите в училището също мълчат. Искаме не само да се срещнем с директорката, но и с целия педагогически екип, състав, с всички учители работещи. Искам аз да ги видя и тях и да им кажа някои неща. Значи такава една среща искаме. Ето сега смятайте, че съм дал заявка. След малко ще го напишем в писмен вид до директорката на ПГЕ от името, мое име, и смятам, че небезразлични граждани ще се присъединят да отидеме тия дни. Кога ще очакваме покана от госпожа Анастасова и също от госпожа Кирко. На две места искаме да отидем за сега. При министъра също се надяваме да отидем, но той трябва да ни покани. При него е много сложно, там се чака с месеци. Ние обаче сега е протестно време и се надяваме спешно да бъдем приети, дори и от министъра, и ще зададем много въпроси. Примерно мен лично ме интересува. Аз бях уволнен, че съм бил неспособен да преподавам философия, нищо, че цял живот съм правил само това. Имам самочувствието, че мога, но госпожа Анастасова нямаше как да ме опраска, измисли това сюрреалистично така, твърдение. Та, искам да видя, много ме вълнува как се преподава философия сега. Правилно, тя смята, че сега, аз неправилно преподавах, сега се преподава правилно. Искам да разбера как точно, да поговоря с дамите, доколкото знам, дами преподават, какво млади дами, как преподават и да обсъдиме кой е правилният начин. Ще присъства и госпожа Анастасова, аз искам да й помогна, тя все пак да разбере най-накрая на живота си какво е това философия и как се преподава философия, какъв е смисъла, защото тя има много погрешни представи, доказала го е това. Така, и да й... Сега, ние помагаме, нали, в момента, въпреки че сме и поискали оставките и на госпожа Киркова, и на госпожа Анастасова, ние не безразлични сме поискали, и на господин министъра сме поискали оставките. Но докато получават заплати, те трябва да отговарят и да работят. И затова, въпреки че им искам оставката, пак ще дойдем и пак е... Те, ако си подадат оставката сами, пък представете си някакъв прилив на морал се появи от тях и рекат, подаваме си оставките, тогава хубаво ще говорим с новите началства и в ПГЕ, ТЕТ, Ленин, и в РУО, Пловдив, и в МОН. Ще поговорим с новите и министър, и началник и прочие. И да се надяваме, те ще са по-възприемчиви, не така и натливи. Нали? Те се и нацът не искат никаква промяна, защото много, видите ли, им допада този абсолютен властови монопол в системата на образованието. Само министерските чиновници, дето имат цялата власт, мислят правилно. Всички други мислят неправилно. Да имат много здраве, доста са се объркали. Ще правим демокрация в България. Най-накрая. Истинска, по истински начин ще я правим. Дойде това време. Моята съпруга Горката много често ми казва сега тия дни. Вика, ти години наред водеше борба с властта, с бюрократите. И си понесе всичките. И те използваха властта и ти отмъстиха. Защото беше сам. Почти никой не ме подкрепи. С малки изключения. Ако ме бяха подкрепили повече граждани, ситуацията щеше да бъде съвсем друга. Но както и да е, да не се връщаме назад.
Сега обаче протестират много хора срещу същата тази власт и се оказа, че това, което ти си говорил преди 10 години, преди, даже аз за Бойко Борисов съм говорил и преди 20 години, още първият път, като го видях по телевизора, се беше ухилил да говори врелини кипели. Казаха, леле, какъв талант е той, ама колко хубаво управлява вътрешните работи. Той може да управлява и цялата държава. И почнаха да ни внушават това. И аз още от този момент казах, че той не става за управник. Просто много е жалък. И от тогава до сега нито веднъж не съм правил концесия да говоря неща против съвестта си. Като философ за мен истината е единствено важна. Сега ситуацията е такава, революционна, и тя ми казва, руската съпруга, какво от това, че се оказа, че си бил прав, водейки борба с тези същите управници, сега народи им иска, сега те подкри. Всички говорят така както ти, обаче ето, оказа се, нали, че аз платих съответната цена. Та това е. Искаме спешна среща и с ръководството на с директорката и там педагогическия екип, с всички искаме така среща. Искаме да разберем каква е ситуацията. Истината ни интересува. Знаем, че вътре в училищната общност на ПГ никой не смее да каже нещо критично за директорката, защото каже ли, тя опраска. Тя не само мен опраска, сумът и народ изрита, изгони. Така, защото бяха по-самостоятелно и по-така мислещи и смеещи да говорят най-вече. Ти може да мислиш каквото си искаш, ако мълчиш и се подмазваш, нали, може да живееш дълго в тая общност. Аз пък не мога да мълча. Презирам мълчанието и подлизуващото също презирам. Та затова госпожа Анастасова, тя трябваше на мен да ми плаща някакви добавки за това, че говоря, а не да ме репресира. Тя живее в миналия век. Нейното съзнание е на ниво 50-те години на миналия век. Аз се опитах да й помогна, тя не възприе. Та и на нея искаме да направим тази добрина и на училището, и на РУО Пловдив искаме да поговорим. Госпожо Кирко, и вие имате доста неверни, погрешни представи за нещата. И с господин министър искаме. Казахме, докато сте на тия постове, да се надяваме съвсем малко още, вие пак трябва да отговаряте за всичко. Защото системата тъй ви е удобна, но носите пълната, цялата отговорност тъкмо вие за ситуация. И сте дължни да отговаряте пред нас, гражданите. Това е. Моята инициатива е такава. Благодаря ви за вниманието и за търпението. Философствах си малко. Казах каквото мисля по този пункт и по други пунктове много съм говорил, но по този така. До нови срещи. Бъдете здрави!